Здравейте, уважаеми зрители! Време е за още един епизод от любимата ви поредица, вече спокойно мога да кажа в канала. Тестването на Павла Рудера. И този път много специален футболист човек. Единствения, неповторимия Марио Балотели. Кой, ако не той, може да бутне Златан Ибрахимович от трона? Още един футболист, известен с меко казано трудния си характер, но... Ако се търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате от G2A, първия линк в описанието. Когато вземете нещо през този линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, PlayStation, Xbox, а също така има и PlayStation Plus. Ако решите поръчате, преди това гледайте дали играта може да се активира в България, след това ще получите код, активирате го и цъкате. Само преди да започнем, ако искате тази поредица да продължава да има още много епизоди и естествено след като изгледате и този, ако ви е харесал, цъкнете палеца нагоре, 2000 харесвания и директно качвам следващия, също така пък новите в канала, ако ви харесва контента, който правя, има постоянно видеа от понеделник до събота. Единственият ден без видео е неделя, но пък тогава понякога пускам и стримове. Като казах стримове, също от понеделник до събота постоянно. Ако искате да помогнете канала да продължава да се развива и да не изпускате тези неща, които ви заредих преди малко, може да се абонирате червен бутон на абониране или subscribe, зависи на какъв език ви е. А пък най-голямата подкрепа, която мога да получа, разбира се, винаги съм доказвал е от хората, които стават членове на канала, плащат се на месец, така че нека да стават само хора, които действително имат възможност и искат искрено да подкрепят мен и канала. Това се случва от бутона станете член или join. Ако случайно нямате такъв бутон, това означава, че най-вероятно сте на iPhone, има такъв бък при iPhone-ите и YouTube. Но дори да нямате въпросния бутон, може да станете член от линка в описанието. И буквално преди да взема джойстика да го хвана и да подобряваме рекорда на Златан Ибрахимович, ако си взимате нещо от Озон и ако сте да ви е по-ефтино, разбира се, кой не иска да му е по-ефтино, може да използвате кодовете ми за отстъпка, виждате ги в момента на вашите екрани. Сега, айде, стига плямпане. Марио Балотели, вече в футболен клуб Сион, разбира се, Швейцария. Много добро предложение, защото чайте да ви покажа. Ако не са го намалили, трябва да е. 4 скилмувс, нищо да е поне, пак ще е много интересно. Коментара беше най-лайкваният за Марио Балотели, понеже е 5 скилмувс, да го изберем. Едерен, абсолютен факт, но пък са го намалили. Той беше 5 скилмувс, сега е 4. Жалко. Но всъщност, какво жалко, че това е Марио Балотели? Пак ви казвам, епизода би трябвало да е много як и да видим може ли точно той да измести. Ще е много интересно, ако в топ 3 се наредят само Балотели и Ибрахимович човек. Знаете ги и двамата, не само с изявите на терена, ами извън терена. И разбира се, отново мощно в коментарите, защото винаги гледам най-лайквания коментар и правя епизод с този футболист. Така че всички пишете в коментарите. Може да има 500 коментара в този епизод. Също така интересен факт. Миналия най-лайквания беше за Стоичков. Обаче Стоичков го няма в отбора на иконите. Така че няма как да направя с него, освен ако аз не го създам като отделен играч, който мисля да направя. Това също го имам предвид. Ще подобря тази поредица още повече, но това ще случи малко по-натам. Първо да изпробваме реалните играчи, които си ги има в играта и след това ще започна да създавам мой. Тъщ, уважаеми зрители, дано да ни върви по вода. Видяхме, всъщност, че то скилмуса колко да е от значение. Килиан Мбапе с най-лошия опит. Килиан Мбапе беше с по-лош опит от Хари Магуари. Достатъчно е това да кажа само. Айде, Марио! Супер Марио! Дайте сега още с първи удар да изтряска някакъв тайм финишинг с тупкане. Не беше далече от истината. Замахването го имаше. Ето това исках да видя. Исках да видя, че тази анимация присъства. Мали! О, корнер. Не би. По-силно ще я центрирам следващия път. Ще пробваме всичко. Владяване на гърди, центрирания, позицията Левандовски, както обичам. Къде ще знам? Абе, Марио, къде отиваш, бе? Знам, че е много рулно смача, ама гледай го къде стои Марио Балотели, бе, брат. Той бъгна тотално. Какво му стана Марио Балотели, бе? Мале. Както казах, всичко ще опитаме. Мале, каква топалка, човек. Колко ли ще е това? Първият гол на Марио Балотели, официално. С колко започва? 135? 134, добре, близо 134.7, щеше да нацели в главата него съотборник. Мале, това беше много силно. Видях ли колко се е дигна също така топката? Не, този епизод ще стане нещо вау. Това няма да е втори епизод като Марио Балотели показва, като Килиан Мбапе. И сега гледайте същия епизод. Вземи това тупкане, ма вземи и това спасяване! Още от началото тупкане, let's go! Майко, какво тупкане щеше да е това? Защо бе, две тупкания? Марио е човека! Гледайте пак къде е бе човек, какво е това? Неземно позициониране, наистина. Какъв беше този гол, бе? Какво направи вратаря? Браво, интересно ми е дали това ще е най-слабия удар в епизода, я да видим колко, аз казвам 100, максимум. Ние намери много добре топката. Може и под 100 да е.
135.3, какво? Много ме дразни като отиде. Гледай бе, гледай къде стои бе. Добре, това за вас нормално позициониране на нападател ли? Явно Балотели може да си го позволи. Може да се позволи да вкара такъв уник. Много му е силен удара. Много му е силен удара. Просто тупка не влезе ли при него, става страшно. Колко е това? 135.5. Изглежда, в реално време изглежда още по-силно. Добър гол, добър гол, но без туп. Марио, вярвам, че може да поставиш нов рекорд. Загадна особеност тия две тупка няма. 135.7. Топ удар, топ гол, топ финишинг, но не и топ рекорд. Колко е си пак? Има потенциал за най-силния удар, ама. Дали? Па. 34.8, не. Знам, че трябва да намери топката, докато е по-нависоко, но вярвайте ми, опитвам се това да го направя, не е толкова лесно просто. Айде де, замахването пак го имаше. Колко? Ето го това замахване. Намерих я от високо. От сравнително високо я намерих топката, човек. 134.8. Тук или е 134.8 или е 135.7. Ай, Марио. Показа, че можеш с тупкане. Показа, но защо спря? Защо е тук много ниско е намери топката? Факт, абсолютен факт. 135.3. Мале, това щеш да е зверско. Жалко. Не, какво беше това? Ай, така повече се дигне. Много я гол, но до там изгреда и със всичко, даже камерата много не лови момента, как се стреля, сега ще го видим на повторение. Ето, ся е, може би още малко по-бърз, о не, много е изчак топката, но това е най-силният удар до този момент, 136.2, айде сега. Не бе, не чакай толкова бе брат, напрегнах се, видяхте, може би вие видяхте на екрана кога му дадох да бие, той докато се накани човек, докато, а това е Марио Балотели характер, аз ви казвам. Той се решава какво да прави. Не ме слуша мен. Тесно, че това е... Тоест няма никакъв шанс за рекорд. Няма шанс дори за 135. Много големи снаряди, човек. Снаряд след снаряд. Но как ме е яд за уния двете тупкания? Как па едното? Първото може да... А второто, ако беше влезнало, то да не се връщаме. Айде. 133.4. Опитвам се веднага, знам как трябва да удари топката, знам, че веднага, докато е възможно най-високо, той трябва да е нацели. Не е нацелва обаче по този начин. Вече, не, сравнително. Да, много падна. Всичко ще се решава второто полувреме от към рекорди. Но особено като видях и анимацията, човек, дори сега да не успея, аз искам още един епизод с Марио Балотели, минимум още един. Греда, почна с гредите. Айде намери как трябва тази топка, бе, брадър. Кейф ми как Age of the Power, годера синглплеер все още. Тук я намери сравнително. Вижте, имаше потенциал за анимация. Много голям потенциал имаше даже. 136.1. Айде, мисли, че ще тупне. Действително мисли, че ще тупне, човек. Два бързи гола на Марио Балотели, второто по време на рекорда. Все още абсолютно непоклатим на... О, добре, колко по-високо от това да я намери? Колко по-високо? Ето. Опровергавам тези коментари, които казват, че винаги като е високо топката, ще има топка. Да, ама не. Егати, гола мрежата ще се скъса, човек. Много яки попадения, много, наистина много добре. Продължаваме да виждаме изор. Ето, колко по-високо от това да намеря топката, отговорете ми. Имам чувство, че има специални позиции вече. Не просто колко е високо. Има някакъв друг филм, човек. Не е това колко е високо топката. Какъв беше тоя гол, бе, Марио, камерата отново не се премести направо, 15-0. Ето центрирам, овладявам, оттъча. Не, това беше стил Хари Магуайр, ако сте гледали епизод с Хари Магуайр, ако не сте, гледайте го. Той 30.5. Може би 5 скил мус, Погба. Погба ще е звяр. Не, бе, брат. Ма къде изчезнаха? Това даже няма гледам. Къде изчезнаха тупканията? Питах нещо различно. Хубав гол до там.
Исках триковото изпълнение, ама... Не. 99.5. Лошо, не ми харесва на къде отиват нещата. Не, аз видя, само като видя анимацията, човек, и ми е ясно какво следва. Марио? Не го селектирах, аз съм малумен човек, ма вижте, то пак нямаше да стане. Добре, защо отива там? Защо се позиционира там? Много ме изнерва Балотели, човек. Вижте го, бе, вижте го с това бърво позициониране, бе. Още един корнер. Ето го селектирам си, да? Че е, чакахте достатъчно за най-големия момент. Това мисля, че няма да го бием скоро. Това мисля, че е, означава Марио Балотели на първо място. 180.4! Най-великият момент от поредицата. На кой епизод успях да направя прословутия корнер, човек? На кой епизод? 180! Какво ви казах в началото? Лайк, че сега за това. Това си горе, ако сте тази супер яка поредица да продължи. Марио Балотели се настанява на първото място, уважаеми зрители, с 180.4! Аз да помня ли тук само корнера? Нещо се... Много се изкефих, човек. Това е топа, бе. 180.4! И то с разлика. Мали, още един корнер. С разлика. Let's go! Как се кефа да рекорда Пауър? Нормално. В момента това ми е най-интересното в играта, плюс кариерата, естествено. Добре, намерение, ама до там. И аз си пошегувах в началото, че може Балотели и Ибрахимович да са в топ 3. Ами, ето ги. Всъщност, как... Вие ще гледате постоянно класацията. Че има класация на екрана. Марио Балотели се настанява на първото място в компанията на Златан Ибрахимович. Добре. Па, човек, направо нямам дви. Аз само като видях, че се получи. Знам, че корнерите принципно получили се тупкане от воле. Джиджи. Просто джиджи. 180.4. What? Балотели? Мале, как е хвана, бе? Айде, един път! Гол, дай се 0-0. От тук нататък дори да няма повече тупкания, човек, повече отдоволен. Повече отдоволен. Това автоматично може би превръща епизода в топ 1. Сега не може, за първи път правим дори над 180. Това ни е първият удар над 180 км. Само това искам да ви кажа. Балотели. Мали! Колко е това? 135.8. Добре, чайте да пробваме някакви други неща. Кажете ми после, че този епизод не е най-великия. Какво правиш, бе, Марио? Каква е тази ножица, бе, брадър? Защо няма да ми отчете ножицата, бе? Или отчете? Може би километрите просто не ги хвана камерата. What? Исках да видя колко е. Искам да пробвам пак ето това. Какво да пробваме? Може би увъдяване с гърди. Много му е яко увъдяването, човек. Без туп-туп, но с гол. Колко е гол просто от воле? 150? Ще удари ли една 150? Много велик Марио Балотели. Let's go. Вижте, скил му са няма никакво значение. Но това колко е голям играча? Определено има. Искам да кажа колко е да... Па! 143.3. Втория най-силен удар този епизод, нали така? Така? Имаше и тупкане, щеш да е зверско. Много яки главец. Това трябва да е топ 1 епизода. Не може, има толкова яки неща станаха. О, 140.3. Брутална ножица, която не ни отчете, за съжаление. Тупкането, естествено, рекорда от корнера. За първи път цял ни се получава такъв корнер с тупкане. Много специален епизод. Вратаря не мръдна, но тук няма. Много красиви голове, бе. На този епизод се надявам се изкепите искрено. А, каква е 101.9? Може би, защото нямаше много засилка от Балотели. Той буквално стоеше на едно място и бам с левия. Но на този епизод трябва да се изкепите, силно се надявам. Корнер, може ли да завършим с корнер? Не може, защото това е гол. Много ми се иска да завършим с корнер, човек. Добре, само че от другата страна. Я да видим по другата страна, може още по-голям резултат. Вие представяте ли си? Само че трябва ни човек с ляв крак. Това забелязвам, може би за момента или на мен повече ми върви така, не знам. Така ли бях подал? Май точно така. Не бе, малумник! В смисъл на себе си казвам малумник. Не селектирах бал. Бал. Предния гол. Искам корнер да завърши епизода. Please.
Браво! То път ще го съветивам спокойно, то път не аз съм тъп. Да бяга оттам, бе! Ей! Ааа, добре, свири. Let's go! Нов рекордьор, уважаеми зрители, и той се казва, странно или не, може в началото да си казвам, с Болотели. Марио Болотели е отписан от големия футбол, отдавна ти ще правиш рекорди с него, направих ли? 180 точка нещо, вие ще го видите на вашите екрани, просто не помня точка колко беше. Имаме човек, който измести Златан Ибрахимович, сега няколко въпроса, трябва ли Ибрахимович да вземе реванш от Марио Болотели, трябва да има втори епизод с Златан, трябва да има с Погба, трябва да има с Зидан. Най-лайкваните коментари, отново ще ги гледам. Надявам се, забавлявали с това видео, абонирайте се за канала, да не изпускате още от този контент, ако сте забавлявали и ако сте останали естествено до края на това видео, се радвам и ви благодаря. Виждаме се отново съвсем скоро. Чао, чао! Top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, would you fall through with the light sticks?